Технологията и целите на извършените в Испания терористични атентати напомнят за атаката в Лондон от преди около 2 месеца, коментира за телевизия Европа арабистът Владимир Чуков. Той подчерта, че е необичайен изборът да бъде поразена Испания, която е използвана от джихадистите по-скоро за коридор към останалата част от Европа. Но поне от първоначалния поглед ми се струва, че става въпрос за една терористична атака, на която ние станахме свидетели преди малко повече от 2 месеца в Лондон. До този момент Испания беше относително тиха и спокойна държава. Тя беше по-скоро коридорна. Въпреки възможността мерките за сигурност в Испания да бъдат повишени, коридорите, по които се движат терористите, ще продължат да работят, тъй като те имат връзка с международната организирана престъпност, смята експертът по национална сигурност Николай Радулов. Каналът си работи и до днес и той, между другото, е връзка на организираната престъпност с терористичните организации, защото това е нещото, което е опасно и което анализаторите наблюдават последните няколко години. Симбиозата между тероризма и високо организираната международна престъпност. Едните дават парите, по този начин тероризма се финансира, други обезпечават сигурността и акциите за сплашване и натиск на организираната престъпност. Терористичните атаки в Испания бяха очаквани, тъй като преди 2 месеца ЦРУ е предупредил каталунските власти, че има такава заплаха. В случая няма изненада, защото ЦРУ от края време години вече ред предупреждава всички. И нас, българите, дори за терористични актове, така че това не може да бъде в момента меродавно. Но, за съжаление, този акт, според мен, не е последен. Трябва да се очакват още такива събития в Европа. Необходима обща международна политика за противодействие на тероризма, категорични са тримата експерти. Те отбелязаха, че испанските служби са се справили добре по време на терора, но са необходими и по-сериозни действия за неговото предотвратяване.